Ние предлагаме специализирани комплексни правни услуги предимно на български, американски, юридически и физически лица при осъществяване на тяхната стопанска дейност в България и САЩ. В усилията ни да предоставим максимално достъпна и качествена правна защита на клиентите ни, ние сме обединили професионализма на обслужващия екип на следните адвокатски фирми: Колганов и съдружници, Моландър и съдружници, Prepay Legal Service. Моля, изберете държавата, в която имате нужда от правна помощ. В зависимост от предпочитанията ви, вие може да ползвате различни индивидуални предплатени адвокатски услуги. За нашите клиенти, желаящи да емигрират в една от 5 държави, ние предлагаме услугата продай, инвестирай и мигрирай. И не забравяйте, че свобода да избирате е ваша. Бъдете граждани на света, бъдете горди българи и тръгнете по своя път. Ние ще ви помогнем.